Нашия дом. Тук се раждаме. Правим първите си стъпки. Учим се. Играем. Живеем активно. Изпитваме първите си чувства. Стремим се. Срещаме любовта и споделяме радостта от живота. Създаваме своя малък свят с тези, които обичаме. И с тези, с които общуваме и работим. Изживяваме удоволствието от работата и това, което предстои. Търсим уюта и топлината, за да ги споделим. Радваме се на децата, които ще поемат всичко това, за което сме мечтали, и всичко това, което сме създали. Тук е нашия дом. Ремакс. Мечтай с отворени очи.